В ние докторът по психология Оксана Хорват-Станчева, психотерапевт и астролог. Слънце и Венера в съзвездието Водолей, 9-ти дом. Луна в съзвездието Скорпион, в 5-ти дом. И на копсидата на 6-ти. Съзвездието Риби е най-високопоставеното. Духът, воден от чувствата, търси смисъла на живота. Душата черпи сили от отвъдни светове. Учителят Сатурн издига авторитета ти и себеуважението. На кои въпроси астрологията може да отговори най-пълно и най-точно? Има една картина на Гоген, на която пише кои сме ние, откъде идваме и на къде отиваме. И аз мисля, че астрологията най-точно може да отговори на тези въпроси, които са важни за всеки един от нас. Но освен тази, да кажем, по-духовна част, астрологията може да отговаря на много въпроси, които са ни важни в ежедневието. Кога да стартираме някакво ново начинание, за да бъде успешното, как да изберем най-подходящата среда за нас, която да живеем, да се реализираме, или да изберем професията, или да изберем с кои хора да се заобиколим, с кои хора да се свържем в живота. Астрологията дава много добри отговори на всички тези въпроси. А психологията на кои? Психологията може да отговори също почти на същите въпроси, само че тя повече фокусира върху самия човек и малко изключва средата наоколо. И в психологията по-малко е фокус върху духовното, може би, независимо от това, че психология е уша наука за душата, но тя повече се фокусира върху практичното преживяване. И тази духовната страна често остава малко на по-заден план. Кога не бива да питаме звездите? Когато не сме готови да чуваме отговори. Защото звездите са безпристрастни, те са честни, те са директни а ние понякога, питайки, искаме да чуем това, което на нас ни се иска, а не това какъв ще бъде отговора. И ако ние не сме готови да чуем истината, колкото и брутална понякога е тя, по-добре да не питаме. По-добре да останем в едно щастливо неведение. За какво психологията е безмълвна? Не мисля, че има нещо такова, за което психологията да е безмълвна. Психологията има много какво да каже. Друг е въпрос дали винаги това, което тя казва, е вярно и дали е така. Това, което е хубаво и което ми прави впечатление в последните, вече може би 10 години, че в психологията има много голямо развитие в посока на търсене на повече духовното, повече на смисъла, повече на това, което надхвърля това, което обичайните ни ежедневни проблеми, трудности, травмите, защото основната идея, нали, в психологията е да се работи с травмите и понякога вече не стигаме до по-висше смисъл в живота. Но последните години има така доста развитие в това направление. Така че мисля, че психология скоро ще настигне астрологията. Кое е твоето най-ново и най-голямо начинание в периода от март 2023 до края на 2025 година? Те са две. Най-новото, аз започнах да се обучавам в съдбология. Това е едно ново направление. В Москва се провежда обучение, но то върви онлайн. Идеята е да се изследва съдбата на човека. Първо да се разбере има ли предопределеност, има ли съдба. След това да се изследва съдбата и след това да се търсят начини как тази съдба може да се коригира. Има ли такива начини и ако има, как може да бъде направлявана в по-добра посока. И на мен ми се стори това като нещо много изключително интересно и в момента се обучавам в това. А най-голямото начинание, това е, че аз най-накрая започнах да работя по моя книга, която отдавна имах идея, но се колебаях между различни теми, но вече се определих с темата, с идеята и работя по тази тема. И се надявам, че до 25-та година тя ще бъде готова. Откри ли какъв е смисълът на живота? Открих, че всеки човек има своя личен смисъл, своя уникален смисъл и за мен е много голямо удоволствие да помагам на хората да тръгват по пътя в търсенето на техния си смисъл и моя си смисъл аз сега открих за себе си. И така голяма важна част от смисъла,
това да продължавам да се обучавам, да продължавам да търся нова информация, нови погледи, допълнителни подходи към това да разберем как може ние да бъдем по-щастливи, по-удохотворени и как с повече и повече смисъл да изпълваме земния си живот. Благодарим ти за гостуването. Желаем ти любов и светлина. Много благодаря за поканата. Огромна чест и удоволствие за мен и на вас, на целия ви екип, любов и светлина.